Здравейте и добре дошли в новото ми YouTube видео. Както сте видяли в описанието, днес ще се гримираме, само че няма да се гримираме сами, а именно Даниел Хаха ще се опита да ме гримира. Не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанката, да оставите лайкче и коментар какви други видеа искате да виждате от мен. Ето го и Даниел Хаха, който току-що пристигна. От Англия. Специално да гримирам Петя, защото аз съм най-добрият гримьор в Лондонска област. Цецо Андреев 2! Не, Даниел Николов 1. Да. Може да последвате Даниел във всички социални мрежи, които ще оставя долу в описанието. И също така може да последвате неговия YouTube канал. Който е също в заглавието. Може да натиснете на клембата да дойде. Слушай сега. Знаеш ли какво ще правим днеска? Трябва да те гримирам, аз знам. Да. Трябва да те гримирам, обаче нито едно от тия неща, и знам, че примерно и сега ще трябва да ти попивам с нещо, примерно фондите. И тук сега не знам кой има. Уау, сенките, майко. Той са сенки, нали те? Да. Сенки са добре. Нямам идея тези неща какви са, нямам идея тия четки каква работа вършат. Мигли ще слана ли? Да, ще се наложи, да. Имаш даже два избора. Ма как ще ги залепя? С лепило? Аз имам тук. Кое може да е лепилото за мигли? Я кажи. Кое може да е лепилото за мигли? Да, пише го отгоре. Ами аз трябва много да ти туишето и мяза на лепило. Полустъп, комплект, не знам, ще загубим много време докато го намеря. Ти ще ми казваш сега, както и да е. Това беше толкова близо е това. Това ли е? Другото, това е... Това? Какво пише? Добре, ама аз много ме е страх да не ти влие нещо в окото да не направя. Не, аз съм с затворени очи с поп. Добре. Няма какво да стане. Искам да питам, защо сенките ни имат сечета, а другите нямат? Защото си ги използвала? Не, защото... Да, точно защото съм ги използвала. Ето тук е имало, но вече няма. Тя съм ги използвала по-често. А пък някои... Тези пък изобщо нямат, защото са брокатени, тези са матови. Добре, дай сега. Първото нещо, което трябва да сложи, всичко, всяко нещо, което започва, трябва да има основа. Има ли в грима основа? Браво! Да, има! Добре, покажи ми къде е основата. Аз вече си я сложих, защото нямам основа. Използвам крем. Крем, добре. Аз използвам крем за хидратация. И сега, аз знам три неща. Фондитен, руш, спирал и още на линия 4. Добре, чудесно. С кое ще започнем? Ами не знам. Добре, с очи, с вежди, с уста, с лице. Ами не знам, аз не трябва ли първо да ти сложа фондитена и тогава да драскам още на линия. Защото аз ще сложа фондитена още на линия, веждите не знам с кого ще ги нарисувам там. И ти кажи ми как да започна, аз де я знам. Да, къде е фондитена ли? Да, имаш няколко фондитена тук. Кой според теб? Ей, тос. Той не е фондитен. Фондитен е, да. Добре, този фондитен дали ще е моят цвят на кожата? Я го виж. Да. И да не е, искам това да сложа. Добре. Ама кажи ми, с това го нанасям, нали? Не? Да, правилно. Добре, окей. С това се нанася. А трябва да използвам пластмаса? Не, това е просто за да не се цапа, защото иначе много гнусно да седи навсякъде. Добре, чакай сега. Май само да не ме оклепаш. Да, капкомер е само да не ми оклепаш дрехите, защото много трудно излиза фондите. Оу, шит. Така. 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 Не задирам, не задирам. другата страна. Така. Оу. Спокойно. Не. Спокойно, сега ще оправим нещата. Как я нацъках. Така. Ето. Прилича на човек. Така. Сега. Сега се приличах, мерси. Не. Сега тук аз много мразя да има разлики, като две някоя жена с разлики, направо поводявам. И затова леко според малко теб не трябва ли да има някакви сенки, примерно самото лице? Чакай, спокойно, тези сенките после ще ги сложа. Аз мисля, че за тези разлики говориш. Не, тук има разлика, има разлика на, примерно, джаулайна, на тези стъпоци, има разлика, има разлики. Така, тук мустака хубаво, тя Петя още няма мустак, малка е. Така челото да направим. Мале, те мажа ли? Те мажа ли са, нали? Не е право, нали? Beauty Blender. Блендър. Окей. Затвори очички, затвори. Браво на момичето, браво. Така е. Бленд, ти знаеш английски. Бленд, какво означава? Какво искаш да го блендвам? Да. Ами аз блендвам, бе, виж как мале е страшен такова. Чакай, че тук, оп. Следваш някаква мазилка правиш. Да, с мазилките най-ги правя така.
спокойно, сега ще го направя като хора. Тук съм сложил малко повече, но обещавам, че всичко ще бъде наред, че да размажем, че цялото чело стана в затворил дясното око. Най-вероятно много кофти съм го направил, но пък имаш грим, което е много хубаво. Това е грим. Добре, челото горе-долу го изравнихме. Като казвам горе-долу... Защо не опиташ с потупване? Няма ли да ти е полезно? Ами... Не знам, не мисля, че ми е полезно. Тук сложихме много под окото ти. Внимавам. Нещо не съм деликатен, ще ми кажеш. Ще се отрежа ръцете. Така, тук не знам дали... Тук малко носница съм сложила, ама... Какво да направим сега? Тук не знам дали размазах хубаво, за да няма разлики. Това, браво, благодаря ти, много помагаш. Мисля, че трябва да сложим малко и тук на носа. Тук да има. Оп. Браво. Сложих фондотен. Много добре даже го нанесох. Много добре го нанесох. Браво на теб! Следващото нещо, което смятам да направя, да ти сложа някакви сенки тук. Някакви... Руж. Руж. Кое е ружа? Не знам. Кое е ружа? Не знам и аз. Нещо от тия неща ще да е ружа. Чакай сега. Той нещо... Той може да е руж. Мирише ми на руж. Руж ли е? Или е фондитен? Не, фондитен е течен. Добре. Това руж ли е? Добре. Ружа какъв цвет е? Ми по-такова оранжево. Оранжево-червено е ружа. Или кафяво. Червена ружа. Кафяво е нещо друго. Какво е Много не? кафеви неща на масата. Отваряй, разглеждай. Това то се пише кое какво е по принцип. Няма да ти е толкова. Summer Glow Major. Той блестиш, нали? Той ще го сложим сега и тук и тъй. Ей, тук ще го нанесем. Добре. Добре, със също нещо да нанасям? Не, в никакъв случай. Не, Коя четка добре. е за това? Даже си има специална четка за което. Ти имаш тук 62 четки, аз как да избера някой Еми специална имам и четка? други още отляво. Да, виждам ги, те там са още 63. Не, по-голяма трябва да е според мен. Тая си избирам, това е като пръчката на водена. Така, така ще сложим. Ти май нещо друго правиш в момента. Нищо не се случва. Я видим към светлината, не се прилича. Аз имам и течно блестящо, ако искаш. Не, аз искам само тук с колите ти да блестят. Ще сложим още малко. Още малко! Страхотен грибус. Да. Браво, аз съм артист. Аз не съм просто гримьор, тиктокър, инстаграмър, инфлуенсър. Аз съм артист. Разбира се. Разбира се. От другата страна слагам също нещо. Нанасяме хубаво тук по скулата ли е това? Скула ли е това? Скулата е по-долу. Добре. Това, на което казвам аз, Джоулайн, това ли е скулата? Джоулайн е това. Добре, окей. Добре, мисля, че Това, достатъчно което всички блестиш. мъже искат да имат, но аз го имам всъщност. Така. Добре. Сложното и да блести малко, не ще да слагам повече. Искам да сложа руж. Трябва да ми помогнеш да видим кое е ружа. Или аз трябва да го открия сам. Ей, той ми мяза на руж. Това е нещо друго, което също така се слага. Ма тук пак искам да го Добре, сложа. грим, точно там се слага. Добре, хубаво. Да ти кажа ли как се казва това Как? нещо? Контур. Контур. Да, Аз сега ще трябва да извая контурата и тук да е по това, нали? може би. Добре. Контура се слага, защото когато ти сложиш фондютен на лицето, ти махаш всяка една естествена сянка по него. Няма да ти показвам на кои места. Всеки човек си има... Примерно, да кажем, тук трябва да е по-светло, тук също, защото това е Тук слагам по-изпълнала ли част. контур под очите? Сам си прецени. Кръговите какви са под очите? Тъмни или светли? Тъмни. Тъмни. Тоест те какви трябва да станат с грим? Светли. Значи това какво е? Тъмни. Как Да, ти значи не изпитва? става. Значи не е Аз съм на изпит такова. Значи не е под очите. Добре, ама той искам сега да го нанеса отстрани. Четка взимаш. Може да гледаш и да реално на четките отгоре, коя може да съм използвала евентуално с този цвет. Тая може да се използва. Правилната взе. Браво. Нали? Да. Страхотно се справяш. И замязваш. Това с устата ще го правиш? Защото се гаде. Не. О, Боже! Добре, мисля, че го нанесах много яко. Айде, няма да го правя. Викам да му помогна. Тук май нищо не успях да нанеса. Опа! Ползарони го. Лошо ми става. Боли ме сърцето. Така.
Някъде друга да мислиш ли, че това нещо ще ми е нужно? Мисля, че от тази страна още малко. И така. Някъде другаде да ти е нужно... Къде има човек сянка по лицето? Под очите. Над очите. Там са сенките. Къде друга да има човек? Под носа. Ако, примерно, това нещо, както виждаш, смалява. И дали ко? Не знам къде е. Сега Имаш челото ми сянка, изглежда, единствената челото ми сянка, изглежда която много имаше голямо. тук, над окото и под носа. Аз и тук отстрани. Да, отстрани, браво. Добре, хубаво, ще сложим малко. Правилно ли е? Или не е правилно? Много наблизо си. Ама има някаква доза истина, примерно. Малко, да, хайде. Добре, хубаво е, готово. Добре. Ето, така оставяме. Сложих... Ма виж кой е? Не, чакайте си. Да кажем, че носа ми е твърде голям. Как ще го смаля? Той моя не е, по принципно. Но винаги се слага, защото съм изтрила в момента една сянка от носа си. Къде ще я сложиш тази сянка? Я знам, аз да не съм художник. Добре. Челото. Така бяло ли трябва да седи? Не. Ими... Да му сложим ли такова тогава? Да, май трябва. Добре, хубаво, айде. Аз не исках да ти хабя простото и бе. Добре. Нищо, аз ще се купя. Ама дай към мене, че не виждам. Над очите. Тука, ето. Вече приличаш на... Даже много съм добър. Замяза на човек. Даже съм много добър в то. Браво на теб! Сега трябва по някакъв начин останалите места от лицето да ги фиксираш все едно. Искам... Да не мръдна. Ти нямаш много черно под очите, ама примерно как да го махна. Сенки искам да сложа. Сенки искаш да сложиш? Да. Под окото. Еми, що да не? Добре, давай. Избери си Това са честа. сенки, нали? Да. Ей, тая, че ми е много. Аз не съм нанасяла червено. Стига, те са пигментирани. Тя пък да се карала, тук взимай по-малко, взимай повече. Така, сега. Първо под очите слагам сенки. Ти базикаш ли с мене? Не бе, чакай, сега ще видиш какъв грим ще направя. Тя да не е клон, бе. Няма да е клон, спокойно. Това е русалски грим, нали? Да, аз се правя като Петър розовата русалка. Що ме гледаш те? Така, и тук искам да сложа малко. Верно ми правиш като хубаво. Не бе, не те правя като клон, аз ти казвам сега, знаеш какъв грим ще направя, като направиш на тъй, не направиш, ще стане лошо. Няма повярваш, няма да искаш ни Цецо Някакъв Андреев. хелуински ли ще ме правиш? Не ще искаш Цецо Андреев, не ще искаш който и да е било. Добре да те питам, само Да. че кога съм ме видяла да излизам с червено под окото. Ти, аз те правя в момента. Ти не дия хитруваш, аз съм го измислил. Да затвори сега лявото око. За мен е важно и тук да се получи и така. Това е малко по-такъв. Екстравагантен, а? Да. Това ще е, другото око сега. Няма да го правим друг цвят. Няма да го правим друг цвят. Сега ще виж колко яко ще стане. Малко прилича на Жокера, ама в очите. Дай първо отгоре ще направим и тъй. Хора, имайте предвид, че аз не съм някакъв... даже искам да ви кажа, че аз за първ път в живота си фащам подобни четки и правя някакви тъпоти. Те не са тъпоти, защото вие момичетата много ги харесвате. И са сложни, както виждаме. Не може Да. всеки да го направи. Да, най-вероятно, ако гледам няколко туториала, няма да съм толкова лош. Значи, Даниеле, сега ще ме накараш да попитам хората дали искат да ме изгледаш последните 2 мейкъп туториала, които съм направила и всичко останали в TikTok, пак да те викам да ме гледаш. Знаеш какво обаче мисля да го оставя само отгоре, Защо? защото стои по-естествено. Добре, а сега можеш ли по някакъв начин да махнеш това отдолу? Да, От другото око? Как? с мокър кърпа. Не, ще стане петно. Трябва да Значи сложиш сложа нещо фондите. друго. Има едно друго нещо. Какво? Ама чакай първо да... Подобие на фондютена. Чакай първо да довърша с окото. A few moments later. Има едно подобие на фондютена, което не е фондютен, което е специално за закриване на пъпки, кръгове под очите. Какво е това? Аз на теб съм ти го слагала да ти закривам пъпките. Контур. Не, то е това тъмното, което ми нанеси по скулите. Коректор! Мерси, Вейсо. Само трябва да разберем кое е коректор. Добре, аз сега... Чакай, че аз не съм го нанесъл, тук също имаш празно. Затова.
Така, я да видя от друга страна. Да е еднакво ли? Дай тук начи още малко. Много ми се иска да ви снимам погледа на Даниил. Седи и така само така седи тишетката. Ами, изкуството състои, смятам, че приключих, просто трябва да махнем долната част. Недоразумението долу, да. Да, ето е коректор. Това не е ли много тъмно за коректор? Еми, много е тъмно, ама той ще използвам тогава. И това е тъмно. Дани, трябва да е нещо течно. Ами ако е течно, аз пак ще използвам фондите. Добре. Айде, по-добре, отколкото тъмните работи. Ще сложа малко. Ще го разнеса ако трябва на лицето ти после. Според мен няма да го размие толкова. Ще стане много бледо-розово, което много ще ме дразни. Това ти каза да ще използваш коректор. Ама не, ето бойте съм. Страшно бъджа, обаче. Що разнасяш надолу, там е кафе. Защото се опитвам да го разнеса, за да не стане кофти. Така, мали, колко съм добър. Защото се събира много горе и аз трябва да го разнеса по кожата ти, за да не изглежда... Ето сега изглежда зле. Застава една линия. Не трябва да застава така. Сега ще те стържа тук до утре. Оп, добре, горе-долу поправихме линията. Малко замазахме, ще добавим после, ако трябва. Ето, след малко сложим. Така. И аз сега те видя, аз пръскам, Добре, какво следва сега? Сега ти направих сенките на очите и сега следва да ти сложа още на линията. А брокат няма ли да ми сложиш? Къде искаш брокат? Горе на розовото. Що ми щеш да ми слагай? Ако не, бе, добре, бе. избор не може сенките да са ти такива. Не, гледай сега, гледай какво ще направя. Той е брокател, нали, суит? Мале. Тя заприлича на истинска принцеса. Тя заприлича на мое произведение. Гледайте. Така, майко, така, гледат деца. Не отварям. Много е добре. Сега, какво следва? Да ти подчертая вежите искам първо. Добре, с кое? Не знам. Много е близо. Молив. С този молив. Да. С този нямаше друг черен. Защо черен? Какъв? Аз с черни вежди ли съм? С черна коса ли съм? Не. Защо с черно тогава? То е сиво. Не си със сиво. Как ще е сиво това, бе? Това е кафяво, кестеняво. Добре. Целуваш малко. Осветявам се. Гръмнах веждата, казвам ти. Много е добре. Ако излизах така, Другата страна. Весо нямаше да му погледне. Няма проблем. Той сега ще се гледа. Вижда ли са равни? Да, аз така не ще да карам равни. Добре, малко и тук може би съм прекалил. Правихме вежите. Да видя как изглеждаш, добре си. Мръсен топ човек, как ще познаеш жена си, не знам. Аз си червил трябва да се по някое време. По някое време. Има ли основа такова червилото или директно мацаш червил? Не, може. Ама аз знаеш, че не харесвам много жени като слагат червил, искам да сложа просто гланца, да почертая осмиците, защото твоите са хуя, няма нужда от червил. Само ще сложа един молив, черен. Няма да е черен. Кажи де! Защо си с черно? Ами не знам как да го направя. Черен ли да сложа? Виж, там имаш молив за устни. Малко по-дебела стана отдолу. Горе, да, бе. Ужас. Ужас. Сега тук е много важно. Добре. Топ! Така. Ей, там си червилата. Гланцови. Това ли са червила? Гланцови. Така. Как ги изчислява? Какво? Що ме гледаш? Ето го? Искам да видя кой е цвя, кой е купчето. Нали те правите Не, жените? не прави така много. Спокойно, сега ще го направя много готино. Аз съм кадарен човек и мога да го направя.
Какво е? Нещо смешно ли кажа, сънка да е? Сега сложа долу и размазваш, нали? Добре, хубаво е така. Устните са нещо много лесно. Така сте усмихната, да, браво. Сега да използваме и тази страна, браво. Сега размъжи. Много съм добър, направо падам. Не зле. Направо падам. Почна ли да ти сложа и приключваме с грима? Не само, ама хайде да бе. Били си. Си дам ли очните линии в ръката? Дай очна линия. Какво е това сега? И това също е очна линия. И как ти я нанасям според тебе? С четко. Не. Защо е бяла тази? Защото имаме бяло. Добре, нищо бяло. Добре. Няма ли да си изцедиш четката? Леко. Добре. Така. Сега. Нищо няма да гледам. Не бе! Не бе! Тъко беше всичко наред. С кого да го изтиря? Не можеш. Как да не мога? Добре, ще го оправя. Ти дам един жокер. Неща. Не. Жокер. Да, тази очна линия, като засъхне, можеш после много лесно да я умиш. Добре, сега няма да съхне, ще я направим. Как го запълних той. Много ме яд, че те и стана. Знаеш каква хубава беше? Айде на другото подавай хубаво. Айде, добре. Взимаш така се едно, че ще правиш 20 наведнъж. Гръм. Направо много си добре. Да, едната е добре. Като за мъж. Да. Добре. Ама нали оттам почва? Не трябва да го направя цялото. Кой ли трябва да направя цялото? Не е нужно. Където искаш ти. Аз Добре, много да имаме отгоре. По-добре, малко ще сложим от другата страна. Готово. Сега какво? Изсъхва очната линия, вече имаш очна линия. Отдолу слагам ли ти такова? Не, аз не обичам. Да. Сега е да е ред на миглите, избери си. Не, как ще залепя мигли, дайте слова спирала. Не, искам да ми залепиш мигли. Как ще залепя мигли, бе, Петя? Дани на 31 години лепи за пръв път мигли. Как да ти ги залепя тия мигли? Искам цели, не косъм по косъм. Да, те са цели, бе. Те не са косъм по косъм. Така. Айде. И той си има достатъчно лепило, няма да слагам. Не, то няма лепило. Къде е лепилото? Ей, там отзаде е изправено. Може да използваш пенсета. Не, няма проблем. Какво е? Какво става? Не го прави толкова бавно, просто такова е. Но то не... Защо с връхчето слагаш лепило, бе, Дани? Браво! Бързо. Не, ето те няма. Лявото е. Абе, за лявото е. Затваряй. Не ги пее повече. Гръм. Лявата става много добре, пък още не е тук не е добре, пък той много гадно. Мога ли да ти кажа едно нещо? Какво? Чакай да видя права ли съм реално. Ами да, Дани, това е смешното, че ти ги залепи на обратно. Виж как са тука. От по-малко към по-голямо ти това си го сложил в началото. На окото и в края. Разминила да съм ги? Да. И двете ли? Нема, тези стоят добре пък. Те са комплекция едно. Няма как едната да е правилна на другата. Добре, хубаво, искаш да ми сложиш още нещо? Не знам. Или е готов грима? Аз смятам, че само да искам да поправя очната линия тук, защото ми е много гадна. Как да я поправя? Не мога да я поправя. Това е коректора, който трябваше да използваш. Взимаш малко на тази четка и изравняваш. На тази четка взимаш малко и изравняваш. Но добре. Това ме изтри.
заличихме, сега ще се върнем обаче. На сянката. На сенките. На сенките ще се върнем. Ще сложим тук розовата. И що годе мислиш адекватно, честно да ти кажа, сега базика на страна, просто не знаеш с точност как се прави, но факт е, че... Има логика. Да. По-добре е от предната. Добре, Дания, ти през цялото време говореше за руж. Къде да... Аз тук искам да сложа руж. Да. Къде е ружа, да ти сложа един руж и да... Не, малко по-далеч се пада от теб. Това е руж. Да, къде ли отпрато? Защото то беше най-далеч. Четка е, нали? Да. Тази четка се избирам. Намацаме хубаво казах. И тук слагаме ружче, за да подчертаем красивите скули, които притежаваш. Още малко, че много хубави скули. Браво. Така. И сега от другата страна вече мога да сложа. Готов си. Да. Добре. И така, хора, това е финалната грим визия от Даниел Ха-Ха. Ами аз мисля, че не е зле. За първи път да фащам някакви четки да такова. Особено червилото много добре съм го направил. Да, червилото наистина е супер. Чакай да се покажа по-близо. Майстор съм. Завърти се. Браво! Леле, как съм ти нанесъл фондите на ружа? Аз съм номер 1, човек. Ау, майко! Това беше всичко от нас за днес. Напишете ми в коментарите дали грима, който Дани ми направи, ви харесва. Колко му давате от 1 до 10, предвид факта, че той за пръв път в живота си, в дългия си живот. 31 годишния си живот за пръв път пипам гримови. Да. И гримирам някой. Така че не съм се справил крайно зле. Може да ме оцените от 5 до 10, не от 0 до 10. И да напишете вашия коментар къде сгреших, ако може да направя по-добре. Ела ти кажи мнение. Много добре. Много ми харесваш. И сега изключи факта, че ти е брат и че това съм аз. Много си хубава, Петя. Че това съм аз, изключи. Както хора, стига бе, Боже, коронавирусално. Много ти благодаря, че ме покани в видеото ти. Невероятно, просто не знам какво да кажа. Благодаря за поканата в този невероятен ново изгряващ канал, който имаш и ти пожелавам 100 000 абоната. До колко време? До 1 година. До толкова много ли е? Дай по-къс Много е период. трудно. Дай по-къс период. Вече имам 10 До 2 дни да... Виж, аз съм реалист, до 1 година ти пожелавам 100 000. Добре, много ти благодаря. Надявам се да те чуе Господ. Това беше от нас. Точно така. Може да се абонирате за моя YouTube канал с Камбанка, може да се абонирате за канала на Дани с Камбанка, също така. Може да харесате това видео, да го коментирате, да ви напишете какви други видеа искате да виждате от мен. Желая ви всичко най-добро и ви желая хубав ден, вечер или когато гледате видеото. Нито един факт не променя фактите. Чао!